izbavi od svega i me postavi na svetlina. Slava te Bože Gospodin.
ви казвам, това е конференция, не е обикновена служба за час и половина, затова че малко по-дълга е. Някой ден елате с хваленето служете цяла служба. Всички сте добре дошли и служете свободно. Слава на Бога, много се радвам. Няма да даваме дума на всеки пастор, няма да оставяме да проповядваме, а има слово, което Бог желая да освободя. Само ще дам да кажат няколко думи за църквите си и тримата пастора Пловдив. Заповядайте и тримата елате тук. Как казвате за вашите църкви, какво става, къде се събирате, да чуваме гласовете ви. Алелуя! Нека Бог да я благослови. За мен е голяма радост да бъда тук в Казанлък. Никога не съм бил на това място. Наистина ми хареса това място. Значи това място е място, където да се насърчава благословението на това място. Преди да кажа нещо за това място, понеже това място е свято. Аз като гледам тази църква, толкова труд, усилие, нищо не е лесно, както вашия пастор е казал, че е принал от нулата. Аз се казвам пастор Стоян, но по адета, по ромите, така ми викат брат Джоко. Значи семейен съм с 4 деца. Основахме църква в Пловдив и направихме една църква също в Катуница, там където се издигна проблема за цяла България. Значи благодарим на Бога, че сме тук на това място. Казах ви, че съм семейен, с 4 деца. Бог ми е благословил и няма, може би близо до 7 години деца няма. Но Бог да ни благословени. Какво мога да кажа с 2 думи тук на това място? Аз не искам да ви проповядвам нещо насърчително, искам да кажа. Нека Бог да даде благословение за вашата малцинствена махала, роми и турски говорявачки тук в Казанлък. Души да дойдат на покаяние и да знаят, че най-доброто място, където могат да намерят, това е мястото, където Бог го определи. Тук ще намерите насърчение, поправка, светлина. Тук ще намерите изграждане на вашата вяра. Вие всички, които търсите лицето на Бога, вие всички ще се сградите тук, в това място, когато вие идвате в служенията, когато идвате в църквите, за да се нахраните, за да се насърчавате. Каквито и бури да дойдат върху вашия живот, никога не се отекчавайте и не се затваряйте в домовете си. Ако си обременен, Библията казва, дойдете при мен. Трудени, обременени, аз ще ви спокоя. Това е мястото, където Господ ще ви освободи. Някой казва, кафето ще ми освободи, ще ми успокои. Някой казва, цигарата ще ми успокои. Някой казва, алкохола ще ми успокои. Нищо не може да те освободи, да те успокои. Само това е мястото, където Господ ще те освободи, ще те успокои и ще даде мир. Една прекрасна дума ще ви кажа, това е европейските роми, където и наричат, понеже аз съм бил в Ирландия, и там вика така, отдел те сусолто мене. Значи Бог да ви благослови в Казанлък, да се изградите и да продължавате да сърдите в Господа. И нека Бог да изнее духовно и материално благословение тук, в това място. Това е от мен, бъдете благословени. Бог да ви благослови, брата и сестри. Не случайно днес сме тук. Не знам как вашия пастор взе моят момент. Днес с Божията благодат сме тук и вярвам, че няма да сме за първи път, нито последно. Други път, когато дойда, ще ви кажа едно свидетелство, как Бог ме покара в вода, как ме разпъна на кръст, но ще остане другия път. Но не помнете, кръстът е Божия сила за спасение. Нищо друго не ни спасява, само жертвата на Христос. Нека Бог да ви благослови. Ако от някой това си наранено горче, има омраза. Просто не гледай към човека, погледни на Христос. Христос те прие, Христос те обича.
И заради Христос и заради самия себе си. За един ден да видим Неговото лице, прощавай и обичай човека. Нека Бог да ни благослови. Слава на Бога, скъпи брати и сестри, и аз се радвам тази вечер да бъда между вас, да слушам думи на вечен живот. Бяхме се заредили да слушаме, вашия пастор ни изненада, ние да ви кажем нещо. Казвам се Асен, от Брестовица съм, едно село Пловдивска област. С Божията благодат там Бог ми е подарил чудесен молитвен дом и там се подвизаваме в Божията любов. Амин. Аз искам да ви кажа това, което аз разбрах за себе си и често пъти го казвам, така особено пред моите братя ромите. И казвам така: на небето няма да има американци, на небето няма да има англичани, на небето няма да има и германци, сестра, на небето няма да има и роми. Сега, не сте съгласни с мен, нали? Няма да има и роми, аз го казвам. Пак ще го кажа веднъж, още веднъж, че на небето няма да има роми. На небето ще има само християни. На небето ще има, това го казвам за себе си, го споделям с вас, ако не е така, чисто и просто докажете ми го. На небето ще има само християни, които са новородени, които обичат Исус Христос и които казват като Павел: сега вече не аз живея, а Христос живее в мен. Затова нека да се стараем, ние като роми, които наистина сме получили благодат и милост от Бога, които сме получили благодат и милост от Бога, наистина Исус Христос да заживее вътре в нас. И защото когато Бог дойде, Той ще иска да види само едно вътре в нас. Дали Той живее в нас. Амин. Затова го пожелавам на всеки един от нас. Бог да ни благослови един ден да се срещнем на небето. Амин. Всеки благослови. Бог да се молим за вас. Аз съм впечатлен от тях, само на Бога. И аз не знам как съм имал телефона на Рашко. Не знам как го получих. Някой остана в търсих пастори, защото много пастори имам познати. Опитам един, няма връзка, втория, към много търся хора, ще отвори. И затова по-малко викаме повече гости, сигурно до други месец още повече ще бъдат повече гости. Но искаме всичко да бъде съобразно с това, което има да направим. И те са прекрасни брати, които не са нормално да разбирате, а да се молим за тях, да расте делото на Бога в този регион. Татко, аз те благодаря за моите братя. Благодаря ти, Боже, че ти ме запозна с тях. Ти си този, който имаш бъдеще, взаимно да бъде Твоето царство, Боже. Ние сме съработници и ти си казва, който иска да бъде пръв, нека слуга да бъде. Аз ти благодаря, Боже, за моите братя, че си ги призвал и си ги помазал и си дал, Боже, сърце, което да те познава. Употреби ги, пази ги, закрили ги, Боже. И нека в живота им, Боже, трябва ти да направиш несравнимо повече от това, което искаме или мислиме. И аз вярвам, Боже, че ти ще ги употребиш пред тях и техните църкви и децата им. Това просто, Отче, в името на Твоя Син Исус, който да каже ти. Господи, добър ще повярвате, ще ни даваме цели служби. Заповядайте. Пастор, и важно е помазанието да бъде. Аз знам кой да бъдеш нов пастор. Знам кой е да бъдеш нов пастор и не знаеш как да постъпваш, а бориш от желание. И затова сме ние, които сме преди Него с години наред, да може грешките, които сме допуснали, те да не ги допускат. Не, че ние знаем нещо повече, но един човек, когато е открит, грешките, които допусна той, не трябва да позволи брат да ги допусне. Това са много важни неща. Кажи няколко думички за тебе, за служението там.
Много се радвам, че съм тук, слава на Господа, че ми откри възможност да дойда в тази хубава църква. Казвам се Тошко, заедно с жена ми съм тук, благодарен съм много на моя брат пастор Ахмед, че ме покани от името на пастор Митко и сме тук, дойдохме да видим една страхотна, не знам, нямам думи, просто църквата бе страхотна. Служил в село Гълъбец, набира се между Поморие и Несебър, точно по средата сме долу-горе. Имаме една малка църква, в фургон сме. Аз вярвам, че един ден Бог ще работи, ще ни помаже и ще имаме даже по-голяма църква от тази. Вярвам, че всеки един от вас тук на това място ще ни помогне. Виждам много пастори, се запознаем, те трябва да ми помагат. Аз сигурно съм най-нов между вас. Така че благодаря на пастор Митко, че ме представи, ми даде възможност. Всички трябва да ми помагате. Длъжни сте от Господа. И какво искам да кажа? Тази вечер настъпи една промяна в мен. Дойдох в църква, където видях страхотно помазание. Дойдох в църква, където видях пастори да танцуват. Алелуя. Където видях жени на пастори да танцуват. Където видях от хвалителите до последния човек радост и щастие. Брати и сестри, тази вечер Господ ме преговори и ми каза: защо идват хората при мен? Защо отиваме ние при Бога? Какво търсим при Него? Ние търсим радост, търсим щастие, търсим помазание, така ли е? Кажете да! Аз видях радост и щастие. Моята църква това го няма. Но отутре ще го има. Отутре ще го има. Да се молим, стали да се молим. Да благословите Боже, дай му помазание в това, което моят живот издеваш, да тече върху него. Изобилие Боже от радост, от мир, от любов, сила, откровение. Нека тече в името на Твоя Син, да гори за Тебе до края на живота си в името на Исус. Амин. Амин. Благодаря Бога.